Тест рецепта за приемане на емоция, проблем или случка. Аз съм Яна Хараланова, психолог и специалист по енергийна психология. С тази кратка практика ще ви помогна да се справите с ситуация, която е неприемлива за вас, да я приемете, да я осмислите. Това, което е нужно да направите, е да потупвате заедно с мен по точките, които ще ви покажа, и да повтаряте фразите на глас или на ум. Започваме от страни на ръката. Въпреки че не мога да приема случващото се с мен, аз съм добър човек и се обичам. Това го повтаряме 3 пъти. Въпреки че не мога да приема случващото се с мен, аз съм добър човек и се обичам. Още веднъж. Въпреки че ми е много трудно и не мога да приема случващото се с мен, аз съм добър човек и се обичам. Не мога да приема случващото се с мен. Не мога да го приема. Отказвам да се занимавам с този проблем. Категорично не мога да приема ситуацията. Не мога да приема емоциите, които изпитвам. Непримирима съм. Не искам да минавам през това. Не искам това да ми се случва. Въобще не искам това да ми се беше случвало някога. Ако можеше, щях да избегна всячески случващото се. Отказвам да приема ситуацията. Отказвам да мисля за това. Не искам да вземам решения за случващото се. По-добре да се правя, че не се случва. Искам да избягам. Толкова е непоносимо случващото се. Невъзможно е да приема ситуацията. Не мога да си простя, че допуснах това да се случи. Не мога да приема случващото се. Не искам да приема случващото се. Отказвам да приема тази ситуация. Непримирима съм. Но може би все пак е възможно да приема нещата. Обаче отказвам да ги приема. Не мога, просто не мога. Част от мен може би е в състояние да приеме случващото се. Ако все пак бих могла да приема ситуацията. Не, категорично. Отказвам да приема ситуацията. Невъзможно е да приема тази ситуация. И все пак допускам, че е възможно да приема случващото се. Давам разрешение на подсъзнанието си да ме изненада с решение. Давам разрешение на подсъзнанието си да намери начин да приема случващото се. Заслужавам да се освободя от всички негативни емоции, свързани с случващото се. Вероятно има начини да приема случващото се. Но дори да не го приема, това е окей. Допускам, че мога да намеря сили да приема случващото се и да съм в мир със себе си. Поемете си дълбоко дъх. Обърнете се навътре към себе си и усетете как се чувствате, как се е променило отношението ти към темата. Разбира се, тази практика не изчерпва работата, за да решите проблема си, но можете да правите тази практика толкова пъти, колкото намерите за добре, и също така да се вадите, за да направим сесия.